Днес в Добрич се учреди областна структура на Общия земеделски професионален съюз с цел защита на малки и средни земеделски производители. За председател на формацията бе избран арендаторът Тодор Морелийски, а за областен контрольор Живко Желязков. Участие в събитието взе и председателя на Общия земеделски професионален съюз България Велико Златанов. Нуждата от тази структура е продиктувана от факта, че малките и средни земеделци в България не са равнопоставени с онези, които обработват по-голямо количество земя. Целта на сдружаването е по-лесен достъп до информация на малките и средни селскостопански производители, коментира Морелийски. Структурата ще бъде връзка между производителите, Земеделското министерство и областните служби по земеделие. Ако не се осъзнае необходимостта от сдружаване, много скоро средните земеделски производители ще изчезнат, а след тях и малките, категоричен е арендаторът. Нашата цел е да има развит малък и среден бизнес, който е в основата на всички проспериращи държави в Европа. Ние искаме различните институции да се отнасят към нас с необходимото уважение. Искаме европейските помощи да стигат до нас. Създаваме такава структура, защото искаме да имаме по-навременна и бърза информация, да бъдем сдружени там, където можем. Такива структури ще бъдат изградени във всички общини на областта. На по-късен етап ще бъде създаден сайт, офис и административно лице, което да го обслужва. Присъстващите на учредителното събрание земеделци се запознаха с устава на организацията, който бе представен от Велико Златанов. Тя ще се издържа от членски внос в размер на 5 лева плюс встъпителна членска вноска. Органите на управление са Общо събрание и Управителен съвет. Тодор Морелийски изрази възмущението си от факта, че срещата не бе уважена от представители на областната служба за съвети в земеделието. Той припомни, че тези служби функционират като такива благодарение на съществуването на земеделските производители и работещите в тях трябва да се отнасят с необходимия респект и уважение към дейността им. Участниците в учредителната среща днес поставиха различни въпроси, които ги вълнуват. Те искат да получават навременно актуалната информация по различни програми и мерки, която се отнася за тях. Обявиха се и за по-голяма експедитивност в работата на различните институции.